Вие гледате Клуб Нюз. Десертът. Здравейте! Започваме седмицата на музикална вълна, донесла ни една малка критика и две безпогрешни изпълнения. Вижте успеха на младата Дивна и чуйте нашата градивна забележка. Малката голяма звезда Дивна зашемети гостите на представянето на новия сингъл «Моята музика» в столичен клуб. Със завладяващо сценично присъствие, силно вокално изпълнение, отлична хореография и очарователна усмивка. Само на 16 години Дивна е изключителен артист, певец и професионалист, в което се увериха всички гости на официалното събитие за представяне на новото видео, което според нас е страхотно, но с едно малко изключение. Няма как да не разкритикуваме момичето, че си е сложило червило като на баба Мадона. Вярно е, че всеки тийнейджър иска да изглежда по-голям. Ама къде гледат стилистите? То просто не й отива. Иначе промоцията се получи. Бях много напрегната преди началото на промоцията, защото за първ път имам така организиран вече доста по-сериозен мини-концерт, където хората дойдоха специално за мен да ме слушат и бях доста притеснена, защото това е изключителна отговорност, но се радвам, че мина супер. Тя изпя хитовете си, а специални гости бяха първият продуцент Миро, автора на двата й хита Криско и Михаела Филева. По обичай на лейбъла, събитието беше открито от основателя му Графа, който също приемаше поздравления за новата песен, на която е автор и музикален продуцент. Сега виждате кадри от концерта на Пласидо Доминго и по-важното. Чувате неговото изпълнение на «Моя страна, моя България». Моя страна, моя България, моя прекрасна страна ще се върна. Това бе страхотен жест и докосна сърцата ни. Благодарим ви, Пласидо. Продължаваме с още хубава музика и ви пренасям в операта, където витае любовта. Тази на Гранд Дамата. Веднага след грандиозния успех на примата на българската музика Лили Иванова в операта, ви показахме кадри от събитието, но сега няма как да пропуснем и да обсъдим червения килим преди концерта. За да уважат примата, в операта се стекоха звезди и върли фенове, сред които имаше солидно количество политици. Голяма част от тях се криеха от камерите, като че ли има нещо срамно да отидеш на концерт в операта. Ние се зарадвахме на вниманието на красиви дами, мис Българиите Ваня Пенева и Габи Василева, а както изглежда, билетите ще придобият колекционерска стойност. Лили взриви публиката с безупречно изпълнение, още в първите минути на концерта, и отново доказа ненадминатата си класа. Факт е, неповторима е. Пожелаваме ви през цялата седмица да ви е едно такова музикално, духовно и любовно. А сега останете с програмата на TV7.